Интимен танц е, но може да се танцува не толкова интимно вече в по-спортния му вариант. С по-малко фигури може да се танцува с повече фигури. Това, което преподаваме тук е с фигурки, защото не всички хора са двойки интимни в живота, но е много нежен танц и е предразположен така към фул контакт. 1, 2, 3, шейк, връщам и качвам дясна. Раз, два, три, шейк, сега прихващам вече и завъртам. Раз, два, три, шейк, качвам лявата с зад ход. 1, 2, 3, 4, хайде, готови с дясна, качвам. Раз, два, три, 4, хоп и хващам с дясна. Завъртам, лявата с гръб съм и върхом, лява на тила. Лява ръка, гушкам, дясна, гушкам, лява, гушкам, развъртам и разпределям. Раз, два, три, 4, раз, два, три, 4, раз, два, три, 4, раз, два, три, 4. Не се ли гавете, танцувайте? Не се ли гаем, станеш много добри. Как така ти ще удариш? Тя се върти, па ти ще удариш. Значи тя докато си върти, той ще Да. Точно, какъв е част? Как ще мине ръката в страни, ще празни, ще посече главата. Какви сте лигивци, наистина. Хоп, връзваме двамата, търса ръце. Хоп, свободна и сега връзваме бомбонче, пак кръстоса. Ходиме, хоп напред с кипче. Най-трудното част. Хоп, с насока, въртвам и изтеглям. Хоп, насока, въртвай половинка и стегляш. И раз, два, три, потупкам, въртвам половинка и свободен ход, още. Качвам, хоп, тук пак фул контакт. Пам, как бе? Да, тук. Пам, дясно влиза, хоп, ляво излиза, хоп, върти дясно, качвай на фила. Талия, въртиш, залепиш, джаз. Хоп, хоп, излиза, уебет. Питай. Какво да питам? Нещо да питам, казаха. Не, нямам какво да питам. Много съм добър.